Хора, добре дошли в Крис Кафезев. Днес ще снимаме видео на най-известната игра, която в момента е игра 700... Да, 706 000 човека я играят. Да седят ни дета да оцелем. Така, аз влизам и ще се видим вече в играта, когато Тело е при мен. Вече хора, ето го Тело. Ето там, където пише еди какво си, някой да каже, че аз не знам английски. Сега бързо да дойдем ето тук, да си го заплюем. Чакаме Телото е тук, пускаме 2 места и така. Ако искате да видите как спуска 2 места и повече информация да видите, гледайте в Крис Кафезев и на The Fun Studio казвам. Да гледат в Крис Кафезев. Защото ако на тел телефона бъгне, остава само моя и това означава, че... Канала. Да. Само аз да не съм. Тази игра е еди каква си лесна. Тук медиш, тук медиш. Абе, гледайте и се учете. Те, които гледат... Те ги играех. Само в данката останаха всичките снимки, защото Анди Студио, на Анди канала, лаптопа му се изтъй. Получи толкова вода. Ами, добре, че получи толкова вода. Самия му компютър получи толкова вода. Казвам това да вее и отивам да ги смажвам. Мамо, мълчим. Тук вече мелим. Сега да направим по най-бързия начин една карта. Ето тук се слага тя. Може да се закачите където си искате и ето картата. Отваряте и виждате колко ви е малко пространството. И това е защо нямаме повече место. Ми нямаме. Както на мен ми се падна. На мен не. На мен съм нова това, всичко друго, но не е нова това. Патрони си взимам, тук метач. От този самолет нищо друго нема. Така, сега...